Продължаваме, уважаеми зрители, с урок номер 2. Транжиране на така вече обезкосменото добре пиленце. С така хубав остър нож. Първо махаме така наречените бучета. Първа част. Втора част. Гледаме където е, да достигнем до ставата. Леко така го мърдаме. Ето, чува се леко пукане. Значи сме оцелили ставичката. Така. И второто буче в купата. След това махаме крилцата. Първото. Второто. След това ще махнем бялото месо. Гледаме да хванем с ножчето до коста гръдната кост, която е по средата. Достигаме до нея. Леко я заобикаляме с ножчето. Ето така. Виждаме тук къде е. Като има леко хрустялче. Ето, че бялото месо отстранили. Сега останалото може да го леко срежеме по където се събират костите с задната част на пилето.